Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Фасмофобия. Преди да започнем, ако искате още на играта, не чупете лайк бутона, ами изгледайте видеото, за да видите колко е счупена самата игра в момента. Пък ние ще си помислим дали ще има още епизоди на играта. Разбира се, вие ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви кажа, че днес в 19.00 ще бъда наживо в стрим канала, като ще участвам в едно нещо на Фокса, наречено Изгубеният остров. Така че ще се видим на стрима, а сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Задъра, Сашко. Айде, така ще играем, майдата му на всичко. Така, трябва да се измъкнем. Аз не виждам твоята картона. Трябва да му хвърлим кръст и Sanity 25. И монстърът да зареди, разбира се. Сашко! А, какви са тия медитации тук? Аз съм бебето в корема и... Моля? Бая голям корен трябва да имам. Не, не искам да съм част от това, напускам. Чакай, как се казва този? Софи... нещо си. Добре. Има таро карти. А, не! Само няма да ми играеш на тия карти. Защото лагна като куче. Търсете го. Аз се качвам от втория етаж. А, той е... Духна, на стълбите! На стълбите? Духна, ето тук на стълбата, точно. Духна от майката, ало. Не му духай на майка му. А, я вижда температури, тук има дъх, вижда температури. Махни се, светиш ми. Така, място за криене. Тук няма за криене. Има сам. Май не е от СДС. Не му е студен. И аз съм от СДС. Ама духа не е. А, чакай, пак видях дъх. Студено е. Много е студено. Да, но няма гол с торбове. Студено, нали? А вас е... Няма температури. Няма, нали? Студено. Много е студено. Еми, добре, значи махаме температурите. Поне за сега. А! О, бе, та ръка ти излезе през стената! А, защо сте еднакви? Остана тука. Василя, ти се трансформира в бяла жена за момент. Моля? А, и тука има дъх, я вижда температури. Няма никъде, аз държа термометъра. А, намерихме крачето. Краче, това е... Това е ръка, бе, не е краче. Абе, ръка, бе, каквото и не е ръка. Може да е крак на прилеп. Какво ще ми кажеш? На прилеп. А! А! Айде, спомина се. Ама не се, това беше евент. Къде си, бе? Умря ли? То се умря, гърчи се! Къде се спауна? Айде. Не мога да намеря тока. Не е тук. Аз си направих една снимчица. Аз го пускам. Как успя да... Това да не е демон. Не знам, може. Я да спим заедно тога. Ама... Е, Гоше, извинявай, брат, не дей, не влади лош с мен. А, чакай, било евент. Вас конята ли е срам, аз бягам нагоре. Аз съм тук, за да покажа колко много те намажа. И където и да си, ще следвам те до края си. Спря! Някъде в гаража, нали? Долу беше. Беше долу гаража. Ето го, на стълбите! Появи се, евент! Не бе, нямаше никой! EMF-а, бе брат, погледнах го, видях го с очите си! Еми аз съм... EMF-а не мърда, нито температурите мърдат, нищо не мърда. Чакай, лара сам. Това че държа EMF-а докато ни гони. 4, 5, мина малко над 5 за момент. Ма пак може да е било както предния път. Чакай, ще се доближа. Монстре! Да? Мисля, че мина петицата и то доста очевидно. И аз така си мисля. Давай. Добре, да чакай, да. Дай да отбележим и... Ама не мога да разбера дали от мазето излиза... Задължително. Да, обаче не мога да разбера дали от мазето излиза или от... Това. Ма, мисля, че е от мазето.
Не, може и от гаража, знам, мисля, че е от гаража, защото минах покрай мазето и не ме убил там. Добре, еми давай хвърлей кръстове. Значи слагаме EMF, аз не съм на 100% убеден, но ми се стори, че мина над 5 за момент. Да, минало е над 5, така. Махам това, ще взема за UV lights и тетрадка. Ма то тетрадки имаме вътре, знаеш какво? Ще взема да говоря. Тетрадка имаме вече в къщата, вземи да, UV-то и вземи до прожектор. Не, взех да говоря. Взех да говоря. Къде да сложа кръста? В гаража май. Ръж към гаража за кръст. Чакай. Давай, гаража на там. Беги! Защо ме тролиш, бе? Кой те троли, бе, пич? Нямаш къде се скрия. Ми не ми отвари вратата 100 пъти! Ама, не, ти, тя беше отворил. Кво става, бе? Това беше вент, май. Кво ти да беше ми писнал то? И на мене. Няма да тичам до там. Чай да пробвам да го во... Бате. Идва. Отвори, дай да видим за фингърпринтове. Давай. Къде пипа? Тук, таврата. Няма. Добре, чакай да зачерпнем фингърпринтове. Сигурни ли сме? То... Ай да. Затворим всички. Към монстъре! Добре. Зачертваме... Значи, да, зачертваме значи, фингърпринт. Или е Райджо, или е Спирит, или е Рейв. Е, не, кое друго си отбелязал? Че няма фризинг температури. А, сигурни ли сме? Да, бях с термометра из цялата къща, докато имаше... Ма то... То трябва малко. Питах. Чакай. Стой да пробвам да говоря. Добре. How old are you? Чакай да му сложа първо кръст. How old are you? Не отговаря. Може и Spirit Box да не е, защо подгони, аз хвърлих кръст. Не знам, явно не е там. Чакай малко. Монстър, излез малко, излез. Че слушай ме, няма температури в никакъв случай. Няма и отпечатъци. Да, няма и Ghost Writing. Не е писала. А се качва всеки път през това. Какво правеше рейта като умение? На мене ми остана само Райджо. А рейт не ти ли остава? Еми... Ако е рейд, трябва да има и Spirit Box, а той не отговори. Обаче Ghost Orb-ове не съм видял. Ай, трябва си в неговата стая, за да ти отговори. Да пробваме с дотовете. Е, не, то трябва да е Ghost Orb-ове. Дотс няма как да има. Ми, какво правим, значи? Еми, давай да видим. А, не, всъщност има как да има дотс. Ама, ела да видим за Ghost Orb-ове. А ние сигурни ли сме, че от гаража излиза? Може и да е от мазето, не знам. Чакай. Май от мазето, Васи. В гаража не виждам нищо. Май от мазето. Не! Според мен не е изобщо и от...
Оле, Jesus. Голос торбове! Оп, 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 оп! Той изобщо не е там! Голос торбове! Еми, отбелязвам Райджу и се махам. Ондрио? Имаше EMF, човек, имаше. Ема... Добре, това няма как да стане. Ондриото какво има? Ондриото няма EMF. Добре, значи EMF-а не работи като хората. Просто трябва да апгрейднем EMF-ите. Това е буклук просто. Това за нищо не става. Ами да! Не бе... Ондриото имаше Spirit Box. Защо не отговори? Здравей, бабо! Чудно? Да! Монстъре! Ей! Кръци на цигли! Ремонт на покриви, брат, гле ко пратя. Нямам думи, айде! Добри ден, добри ден, бях преди теб. Ба, да, ма миналата ли беше. Ау, бау, къде сте? Така, той EMF не работи, ама аз пак ще го взема. Какво е тоя фенер, бе? Айде на вънка, деца. А то това не е фенер, бе. Знаеш какво? Айде, монстъре! Еми, те явно ще се седят в камиончето. Да. Давай да го търсим. Как се казва? Ай, не знам, Сочка. Как се сменяха на работата? Таро карти! С Q. Казва се... Не пише... А, Джак Брок. Джак Брок. Тук има отворена врата. Пуснете тока. Еми... Някой да слезе в мазето. Мале, то няма места за криене, брат. А, блъсна май нещо. Вай, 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 вай. А, какво каза? Чух Spirit Box. Проговори ли? Да, говори, говори, говори. Как се отвършваме това, таблет J, нали? Да. Значи имам и Spirit Box за сега. И е в началото, тая е първата. А, вие ли удрате по пианото? Аз свирих на пианото, слизам да пусна тока. Така... Ток... Температурата не може да са. Къде е тока? Добре, открихме го. Пуснате тока! А, тук има място за криене, чудно. Мосъра, тук изнася концерт. А, намерих коста долу в мазето е, някой да я снима. Точно, точно в дясно, като седеш от стълбите. А, тук ама има температури. Виждам я... температури на стълбите. Премерете, да, тук има дъх. С термометър съм къде? Който е... Тук ли? Тук на стълбите ли къде? Е, не, е, тук, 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 точно, точно тук има такова, дъх. Да, ама сега сте си имате попал. Да, ама сега сте си имате попал. Изгасете да видя за такова! Голсторбо, има голсторбо, е тука, е тука, е тука! Голсторбо има, тука е! Добре, отивам за... Отивам за... Кръст, кръст! Излезте всички за кръст! Има сложен кръст, бич! Добре, шеф е, браво! Не, нямаме фризинг температури. Добре, нямаме температури, маре... Чакай бе, то само два избора имаме, Сашко, какво говориш? Три избора бе. Ей, Spirit Box и Ghost Orb имаме. Не. Да, Мер, Юкай и Ондрио. Ама нямаме температури. Той, той първо ще сляза да снимаме. Така че... Не знае още, не дей да отбера, за до последно. Е, добре. Книга оставихме ли? Аз оставам. Така. А, Dots Projector оставихте ли? Не сте. Какво стана? Нищо, снимах. Някакви игри, ако имаш.
А те това защо така го поставя, бе? Абе. Да ти. Шиба ми. Добре. Отивам да гледам. Излезте, ако искате. Вижте за пръстови отпечатъци, защото отваряше врати. Аз до сега гледах за отпечатъци и не видях никой един. Добре, моля, изгасете лампите, обаче искам да гледам за такова. Сашко, остави го това. Ай, няма нито един отпечатък. Ама оставете доц прожектора, защо го взехте? Оставете го на земята. Те са два. Единя не го виждам. Оу. Ама някой... Ама тука не се вижда доц прожектор на камерата. Оооо. Обърна камерата. Не са го оставили, бе? Еми не са го, аз нищо не виждам. Ма вие не сте оставили доца, някъде друго да сте го... О, хънтва, а не. Не, къде ти остава? Чакай. Първо обърни камерата, защото камерата е на обърната. А, къде е камерата? На дивана беше. Мале. Приятели, умряхте ли? Ми харта умрех. Харта. Пате, вие как сте ги оставили? Стойте! Харта умря ли? Да. Е. Стой малко. Ела да гледаме отвън. Ела да гледаме отвън. Ама то отпечатъци няма как да има по принцип, защо изобщо проверяваш? Аз не знам какво сме намерили, но са ти не разбрали. Ами, Ghost Orb и Spirit Box сме намерили. Така, да видим, ще мине ли. Виждат температура. Е, бачи хората, няма питат как съм, жива ли съм, добре ли съм. Вижда температура. Еми да, ако няма температура, може би трябва да пише в книга, защото няма друг избор. А, мина на това, мина на това! Видях го на доца! Ес, добре, че са таро картите. Защо бе, да кара го да ходи ли? Мотаре! Айде! Престани бе, човек, защото е сега ще тръгне хънта ти... Значи... Но... Айде, излез бе, хора! Фо, излез бе, Сашко! Ми как да изляза? Куцу магаре! Фак! Направихме всичките... Куцу магаре? Направихме всичките таскове по принцип. Какви... Какво е значи буч? Йокай! Чакай малко, чакай малко, чакай малко. Снимахте ли му... Видял... Да, да, видях го. Добре. А какъв друг таск имаме? Дай да направим някакъв филър, ако искаш да го снимаме. Не. Е, паткалян. Само да не са излагали за спирит бокса. Може да снимаме тялото на Дахарта, бе. Не, бе, смисъл, сигурно съм за спирит бокса. А, нали бяхте сигурни за спирит бокса? Да, човек, си съм казал. Ама не, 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 чакайте спирит бокс, аз го чух. Е. Имаше спирит бокс. За мер какво трябва? Какъв звук издаде Spirit Box-а? Не бе, той говореше, бе, говореше. Буквално, буквално каза. Behind you. Ghostwriting! What? Ами, what? Dots Projector пише, че няма Dots Projector. Тия ма умни ли са? Буквално го видях как изтърча дядото. Да се викаш, харта фърля, че ние, ама харта беше в бучето при вас. Дали? Абсолютно. Значи тази игра се я прецакали тотално. Така. Кенет. Сега му гледа името всеки път. Защо нямаме EMF? Или сте го взели? Някой има ли EMF ридър в себе си? На земята го хвърлих. Добре, добре, добре. Мале, как вали? Мокро да ви е на всички. Мокро.
тези обани мокрове. Е, Адано! Ка. Слизам да пусна тока. А то също няма слизане. Си много глупав. Опаля. Аре де! Мале как гръмна, че чак ми лагна. Какъв е този звук? Има слизане само, дето долу няма нищо. Чухте ли го? Фобе, какво се смееш? Се едно и крем сгочил. А, намерих му тазобедрената кост. Тука в кухнята, до трапезната маса. Тука и МФ-а малко си играе. Не виждам ли си. То навсякъде е добре за сега. Нещо, не знам. Сашко, огледало нещо? Уиджа борд? Не, бе, Василя, за костата питам къде. Казах ти в кухнята до трапезната маса. Монстъра фотографа му викали. Отвори врата! Проверете за отпечатъци. Мале, това ми кожи очите за отпечатъци. А! ЕМФ-5! ЕМФ-5! ЕМФ-5 е тука, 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 тука! Много тежко държи ЕМФ-5! Тука, в банята. Не, отпред, отпред! Вижте за температури. Чакай, мръднете се! Оставям това на земята, оставете за доц прожектор. Отпечатъци, видяхте ли? Отпечатъци няма като... Останаха майлинки или спирит? Има отпечатъци, има отпечатъци! Кой ви каза, че няма? Мале, вие колко сте кьорови? Аз никой не е проверял на спорта. Само да кажа, че има отпечатъци! Да снимам ли книгата? Ами ще я снимаме, къде е? Ето тук съм я сложил. Е, сложи на земята. А, не е писал. А сигурни ли сме, че тука се спамва? Да, знаете, е доста е лост. Мога ви хъп да се... Това съм сложил от двете страни кръст. Ела на сам. Ама защо чакат другите отвън? Казва, може и да е в тази стая. Може и да е в стаята. Ама ела тебе! Тя да ся в кърт. Чакай малко. А, какво казахте се? Къде е книгата? На земята е. Сложих мера в другата стая. Не бе, ама служи на земята тук в коридора по-добре. Да. Толкова време беше в коридора тази книга, нямаме ли втора? Не, бедни сме. Нямаме пари за една тетрадка. Ако беше демон, да ни беше изтрепал до са. Да, виж, че е майрик. Някой обърна камерата. А той изчезна от печатъка, махнал се. Ето, ето, ето отпечатък, монстър е бързо! Виждам, ма най-дъстра. Така, я да им как я снима. Добре. Плочките си снимам, ама се вижда. Е, всичките ми снимки, 3 звезди бе, фотографа на Google. Да, ако искаш да видиш как изглеждат на моя екран. Е, са, не е нужно да са красиви, за да работим. Гледайте за орбове и дали ще пише в... Къде е ЕМФ-а? Едно от двете ще изпредне. Къде е монстър ЕМФ-а? Не знам, не го държах аз. Имаше само и... Там беше, там беше. Тука се спауна някъде. Кой умря? Монстър. Да, тука някъде. Ми той не стигна до нея. Някъде в стаите, не е в коридора. Намерете доц прожектора. А, това. Ама Сашко, айде ла! Давай, давай, бягай, излизай, излизай! Сашко, излизай! Излизай, Сашко! Ела да видим за доц. Кво? Има мюзик бокс. Има мюзик бокс. И какво като има мюзик бокс? Ма, какво? Мюзик бокс. Дай, какво? Еми, можем по принцип да го пуснем, да видим да сме сигурни, бе, да спая стаята ми. Как ще проработи?
Ами, пуска само музика и ако удари грешна нота, хънтва. Обаче пей от стаята, в която се намира. Ау, ела да видим първо на камерата. Гаси фенера. Ама те ни хвърлят бокуци! И сега гледаш, седим и чакаме на грешна стая. Не е случай. Добре, знаеш какво, отивам да пусна нас. Чакай. Ама аз как ще разбера дали е правилната стая? Ами, отбелязваме, че няма дос прожектор. Сашко! Стой! Сашко, върни се! Сашко, върни се! Чакай! Какво дай да пробваме да говорим, Е, аз пробвах вече 100 пъти. Стой! Добре, аз ще пробвам. Ела. Ела за... Излез, няма как да говорим. Що? Мисъл, имахме EMF5 Ultra Violet и то единството, което трябва да се задръска и спред бокса. Аха, да. Значи Ghost Orb-ове няма също. Ма, а Ghost Writing, къде е тетрадката? А, дома. Ето я, не е писал. Е, твоята откачена семка, фърли кръста вътре. Така. Температура? Кръста изгоря там! Тая стая! Преместил се! Чакай! Не бе, не се е преместил бе, това е стаята. Стой. Ими фризинг със сигурност няма. Стой, няма ли? Така, ела да гледаме за гостове. Може да излезе нещо. Аре бе. Добре. Мале, това как ни баба? Ах ти проклетия дух, брат. Гледай сега внимателно, съсредоточено. Той ако тръгне да пише, ще се вдигне ли химикалката? Мхм. Дали? Не преди тъй виж. Не знам. Седим и чакаме от умрял писмо. Буквално. О, добре, че ще се отворя. Чакай, не. Чакай, не ходи сама. Стой бе, жена! Ама по-добре е един от нас. Да, да, ама! Виж дали има температура. Не, няма. Смисъл 15 градуса. Писал ли е? Според мен е нещо съвсем друго. Например, Ghost. Е, Ghost Orb-ове няма. Е, вдигнала му се активността последните секунди. Какво взимаш? Кво е това? Камера. Ела да ми извикаш. Извикай ми на вратата, ако видиш Orb-ове. Какво стана? А? Колко пъти да си мести стаята, бе? Еми, освен да отбелязваме, това е да си ходим, не знам. То... Еми, добре. Ние прекарахме... Как отбелязваш? Ми, Майлинг, не знам. Въпреки, че не е писал. Чакай. Няма температури, 100% сте сигурни. Дос прожектор няма, Ghost Orb-ове няма, Спирит... Спирит бокса пак... Пред мен е обаке. Защо? Защото четох и в интернета, че като пресветни червена светлина, може и да е обаки. Сега по новото. Е, това какво значи, че има? Не знам, че има Ghost Orb-ове. Че има Ghost Orb-ове. Ема къде? Добре, дай да влезем за последен път. Поживо, поздраво. Айде, няма. Не, влизай. Който ще умре, ще умре. Обикаляме цялата къща за Ghost Orb-ове. Жива ли си? Да. Не! Няма не! Къде се спауна? Върни се! Идвай, тук е да си ходим, писна ми. Ох, жена мръсна такава! И сега какво отбелязваме? Еми аз отбелязвам бъде. Чакай, ела да видим тетрадката, ако не е писала, няма да отбелязвам Майлинг. Ходи да видиш ти. Има ли писане?
Добре, Слънчица, еми... Обаче и жената. Кво, обаки отбелязваме? Мале, само ако е Миленката, ще ти шупя главата. Сега много ще сме... Джин! Какво?! Човек, това е играта, толкова струшена. Те са я направили?! Какво?! Толкова струшена това е играта. Добре, какво... Какво е Джин?! Бяхте дискорд, че не бих я отивши. Да. Човек е... Фризинг температури! Къде имаше фризинг температури?! В стаята му беше 15 градуса! Добре, значи се толкова много опит в асмофобия. И да не познаем нито един дух заради това, че играта просто... Не знам какво сме направили, ама няма как да стане. Надявам се поне епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали с нас. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. А ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.